Добра среща, приятели! Това е първият брой на фолклорна трапеза за месец юни. В това пролетно-лятно издание на предаването ви каним на разходка в село Асеновци. То се намира съвсем близо до град Левски. Екипът на фолклорна трапеза пътува до там, за да заснеме серия от местни ястия, с които се надяваме, че днес ще ви изненадаме приятно. Наши домакини бяха певиците от фолклорна група Осъмски ритми, които представят Народно читалище Съзнание. Още сега искам да благодаря на всички тях за гостоприемството, а на тяхната ръководителка и секретар на читалището за перфектната предварителна подготовка и изключително добрата организация на снимачния ден в Асеновци. Сърдечно благодарим на госпожа Петранка Стефанова. И така, поради големия по време траен видеоматериал, който заснехме в Асеновци, за днес сме подготвили да видите, уважаеми зрители, половината от рецептите заснети там, а именно киселина, мазница, папазеница, крем-пита. Останалите ще ви покажем в следващото издание на фолклорна трапеза. Освен рецепти, разбира се, днес в предаването ще има и много песни в изпълнение на осъмски ритми, тъй като това е състав с дългогодишни участия в фестивалите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Нека сега да започнем с песен от сцената на Старопланински събор Балканфолк. Веднага след нея очаквайте интервюто с госпожа Стефанова и, разбира се, обещаните рецепти. Приятни минути в компанията на дамите от Асеновци. Здравейте, много ми е приятно, че днес сме ваши гости. Може ли да ни разкажете малко повече за вашето село? Да, първо да ви кажа добре дошли на екипа на предаването Фолклорна трапеза. Намирате се в село Асеновци, община Левски. В момента сме в читалище Съзнание, село Асеновци. Като първо ще споделя с вас, че село Асеновци има стара история. Възникнало е преди около 600 години, като първите сведения за селото са взети от турски данъчен регистър през 1430 година. Старото име на селото ни е било Осмака Лугерово.
като съществува легенда, че селото носи името си на 8 калугери, които били прогонени от Влашко и са минавали край нашето село, като са останали да живеят в манастира, който някога е съществувал в местността Бахчалъка. По-късно селото ни е преименувано на Асеновци. Сега накратко да ви запозная с историята на читалището. Читалището ни е основано през далечната 1894 година с средства на хората, лично дарени, като първоначално е било замислено като едноетажна сграда. По-късно е направен втори етаж, също с средства дарени от хората. Дейността на читалището през далечните години, през социализма, е била много развита, като освен битов женски хор, който се е състоял от 30 и нагоре жени, е имало и театрален колектив, и танцов състав. След това има период, в който дейността на читалището замира, но след 83-та и 4-та година започва да се възражда. Като започва първо по-сериозна работа с децата, наблягаме на работата с децата, имаме сформирана детска фолклорна група Асеновски слави, която направи миналата година 15 години и е печелила много награди, много златни медали. Децата печелят по фестивали. Дейността им е много добре развита. Женската фолклорна група се основава 2-3 години след детската. Тя се казва Осъмски ритми, като е също известна с това, че ние пеем предимно последните години с... Наблегнахме на северняшките песни. Първоначално пеехме повече македонски, така това на жените по-им харесваше като мелодия, като ритъм, но за фестивалите всички знаят, че нали, трябва да се явяваме с наши типични си северняшки народни песни. Групата ни е също много с отлично представяне навсякъде във всички фестивали. Имаме много грамоти, много медали, лауреати сме на фестивали, ходили сме на Старопланински събор Балкан Фолк години наред. На националния шампионат сме участвали миналата година, тази година също ще се явим, но с две ново сформирани групи, наблягаме само на момченца и младежи. В момента имаме 6 или 7 състава, работим всички заедно. Жените са ни 15, музикантите ми са вече трета година работя с корепетитора и акордионист Веселин Стефанов и момчето на тъпана Михнюн Шабанов. Много добре работят в екип, много добре се справят. С дечицата също много добре работим. Празнуваме тук при нас всички празници, като започнем от зимата от Бабин ден до Трифун за Резан, 1 март ден на Самодеец, 8 март, обикаляне с лазерската група на децата из цяло село, Велик ден, събора ни е септември месец, също се явяваме тогава с концерт. Освен това, нашия празник, най-вече на който се събираме всички семейно, със своите половинки, това е 21 ноември, ден на християнското семейство, защото всички ние сме като едно семейство. Всички заедно празнуваме и радост, и в тъга, във всички, всичко си изливаме, да, всички празници заедно. Искам да ви попитам, тъй като в момента тук около нас има един изключително богат кът с носии. Малко повече да ни разкажете за носиите, някакви характерни особености, само местни ли са, как ги събирате? Тук сме събрали много нашенски носии, престилки, като типично нашенската асеновска носия се състои от риза. Значи имаме изложена риза, пищимал, престилка и забрадка. Като тази е типично нашенска, те са такани са всичките,
на рози, имам и такива, които са представени като теменушки, нали, има и теменушки. Тези са от по-старите. Нашите прабаби, най-старите, са ходили с тези. А това са ни оставени от по-младите ни баби, а това са ни от прабабите. Това са типични нашенски, нали, пръстилки, така ни от нашите баби. Всички са стари. За съжаление, не. Фасеновци нито се тъче сега, не използват, нали, жените станове, макар че някой в някои къщи има. Има станове, нали, но не се използват. Може би ние имахме тук идеята, и аз все още имам идея, да си направим, нали, една стая, като, в която да разположим стан и да се показва на по-младите, защото децата не знаят в момента, нали, какво е стан и как се тъче. Но това ще стане, ако направим така желание от години ремонт на читалището. Надяваме се, да, кандидатстваме по проекти, дано да се осъществи ремонта ни. Казвам се Елена Колчева. Ще ви приготвя за закуска мазница. Приготвя се тесто, аз съм го приготвила, като се замесва половин купче мая. Две яйца, като от едното яйце жълтъка се взима за замазване. Другото, което е, слагат се щипка сол, чайна лъжичка захар, две лъжици олио и две лъжици съм сложила оцет. Чайна чаша вода, 100 до 150 мл прясно мляко. Замесваме тестото, умесваме го хубаво, но не много твърдо. След като умесим тестото, го разточваме. Трябва ли да в таса? Трябва да в таса, да. Трябва да в таса, защото има плънка. Плънката е от яйца и сирени. Така. Сега ще го разточим. Разточва се така цялото, без да се дели? Разточва се, без да се дели. Разточва се. Изглежда много пухкаво. Пухкаво, не е много твърдо тестото. За да стане меко. Хубаво и е мазница, защото ползвам и свинска маза за намазване. Това е характерно тук за вашето село? Да. Може да се каже, защото аз си го приготвя много често, като ми дойдат внуците на гости и за закуска е много хубаво. За колко време ми се приготвя? Ами, може би за около час и нещо става. Вие от кого сте го научили? Аз съм го научила от моята баба. Тя ме е учила, от нея съм гледала и съм... Понеже не искам да слагам много брашно, понеже ще го намазвам и затова така го разточвам, нали? Не както се точи за... Какви други закуски приготвяте? Други закуски... Аз обичам да меся. И като дойдат внуците, предимно меся за закуски. Правим пици. Правим мекици. Мекици с пълнеж. Така мекици без пълнеж. И много пити им правя. Всякакъв вид пита им правя. И те се радват. Доволни са деца. Така, старая се да го разточа малко по дължина. Да може, нали, ще го сложим и в тавата. Сега, първо, ще намажем и тавата, в която ще се пече. Със свинска маса. Със свинска маса. Затова е и мазница. И другото, което е тестото с мая, поне аз така съм, нали, установила, че носи мазнина и е хубаво с свинска маса, когато и пити като правя, и пици като правя на децата, ползвам свинска маса за намазване. Става хубаво. Вие
предполагам си гледате прасенца или купувате? Не, купувам си и си я топя. Купувам си мас, който съседи, като заколят, който не топи, аз си купувам и си я правя. От готовата сланинка? Да, от мъста си я топя и си правя. Хубаво трябва да се намаже? Хубаво, да. То докато втасва тя мъста си поема тестото. Си я поема. Така. Сега следващото взимаме сирени някъде в порядъка на 250-300 грама сирени смачкваме. Щупваме 4 яйца. А домашно сиренце ли? Не, купено. Ама с домашно сигурно е по-вкусно. Е, с домашно е по-вкусно, но нямаме, ние не гледаме животни, за да правим сирене. Трите яйца е хубаво, ще умесим сега. Да. Ето, 4 яйца. Когато е повече, плънката става по-хубаво. С друга плънка става ли тази мазница? Става, може да се направи, например, и с като лучник. Но аз го правя така. Импровизации могат много да станат. Но това е традиционната рецепта. Да. Сега го навиваме. Навиваме, да. Тук отстрани прищипваме. Става като руло. Да. Като руло. И прихвърляме в тавата. Леко натискаме. И оставяме да втаса. Колко време? Ими може би около половин час. Нали, да втаса, да стане хубаво. То като втаса става по-добре. След това разбиваме, тук съм оставила жълтъка, с една кафяна лъжичка олио, разбиваме, намазваме и печем. Загрята фурна? Да, загрята фурна. Аз по принцип започвам от 50 градуса, 100 градуса постепенно увеличавам. И става. Колко време се пече? Ами някъде около 30-40 минути. Добре, да го изчакаме сега и да. След това ще продължим. Да. Вкусната закуска вече май е втасала. Доволна ли сте? Да, тестото е готово, запечени. Сега остава само да вземем, да го намажем с жълтъка. И след което ще го метнем да го опечем. Като е втасвало на топло, мазнинката отдолу се е стопила. Малко се е стопила, повечето се е в самото тесто. Го е освоило, но тя и тавата беше намазана, така че е нормално. Така, след като го намажем и по желание, може отгоре да сложим сусам. Може да сложим и кимион зърна, също става много хубаво и ароматно съответно. Това е преди печене. Да, сега след като я намазвам, да посоляваме отгоре, нали? Посипваме. Аз в случая нищо няма да сложа. Така, зависи готово е. Готово е, сега го слагаме да го печем.
закуската мазница вече е готова, изглежда много добре. С какво може да я сервираме? Ами може да я сервираме с кисело мляко, пък може и така. Ако са по-млади хора да пият и кафе, могат да си я закусват и да си пият и кафе с нея. Всичко може. Аз я направих като цяло, но може след като се навие на руло, да се нареже на парчета и да се подреди вече по желание, кой както иска, на по-малки парчета. Това е и за мен е добре изглеждаща. А вие, уважаеми зрители, си запишете рецептата и да ви е вкусно. Мазница. Необходими продукти. За тестото. Половин купче мая. Една чайна чаша хладка вода. 100-150 мл. Прясно мляко. 2 яйца и 1 жълтък за намазване. 2 супени лъжици олио. 2 супени лъжици оцет. 1 кафеена лъжичка захар. 1 кафеена лъжичка сол. Брашно, колкото поеме. За плънката. 4 броя яйца. 200 грама сирене. Свинска маса за намазване около 4-5 лъжици. Разнообразни и вкусни рецепти ни представят днес домакините в село Асеновци и поредната госба, която ще видим, ще ни представи Мария Александрова. Дълги години знам, когато през големите неги
искат хората да се разхладат, слагат си киселинка с пресен лук и кесън и водица студена, пипер. Оцет и сол се слага накрая, някои обикнати зелен боб. Те вече са готови, слагаме кесън и лук и китка магданоз. Нека се попарят и те да отмекнат. И го вкусяваме вечни с оцет и олио. Колко оцет и колко олио? Ами около, зависи от порцията, колко много си правила, но около 100 грама оцет и малко по-малко сол, дела никакви. А яс ти е студено или топло се еде? Студено. Студено се еде, е по-хубаво, отколкото топло. Но много е вкусно. Лятно време, особено големите неги, само с това мой да се наеде и шляп. Магданоз. Накъсваме го. Накъсваме го наситно. Готово е яденето. Може и топло през зимата, когато нещо не си добре, температура дига, нещо. Направи си киселинка. Не ти се яде. Направи си киселинка, не ти се разяде всичко. Всичко ти се разяда. И оздравяваш? Да, оздравявам. Температурата сама. Киселина. Необходими продукти. Сушени червени чушки 7-8 броя. Вода 1 литър. Пресен чесън 7-8 стръка. Магданоз 3-4 стръка. Оцет и сол на вкус. Фолклорът. Нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! Скъпи приятели, продължаваме със следващата рецепта в нашето издание на Фолклорна трапеза. Нека да видим сега коя ще бъде майсторката. Бихте ли се представили? Аз се казвам Веска Пеева. Какво ще ни представите? Какво ще сготвите днес? Ще сготвим папазиница по-нашенски тук. Това какво е, да го кажем? Това е заешко месо с лук, нарязан на едро, чесън с дафинов лист, домат, консерва, бяло винце малко трябва и това е морков, кичушчици. В кои случаи, за какви празници приготвяте това ястие? Ами това ястие си го приготвим и винаги децата, като дойдат, обичат. Тази, за домашни това, празници? Да. Гледаме тук на село Зайци и... приготвя. Може да кажем, че е традиционно. Еми да, тук. Добре, нека да започнем сега. Какво първо правим? Пред зайчето, нали, се изчиства, нарязва се на парченца и го слагаме с олиото на котлона да се позапържи малко и след това добавяме лука, нарязан на едро, чесъна, доматките, задушаваме отгоре и на бавничко трябва да поври, като поври. И тогава подбъркваме с червен пиперец и брашно и почти е готова манчешката. Добре, нека да започнем. Слагаме месцето на котлона, наливаме олио в масълце. Колко олио? Ме... 100 грама, 200. По-малко олио, не е много блажничко. Какви други ястия приготвяте от заешко месо? Ами заешкото пълним заека.
пак така на парченца, па понякога го панирваме с яйчеце и брашенце и много вкусно месцето. Заешкото и е диетично. И, на село си гледаме зайци. Това е. Тоест след пости може да се започне да се захранваме с заешко крехно месце. Това е леко месце. От колко години? Който е учил да приготвиш? От майка си. От майка си знам тая манжичка. Тя може и с пилешко месе и е много сладка. Много вкусна. Сега малко изчакваме да се задуши. Малко така да се поизпържи месето. После то се вари на по... само да си къкрите и на по-бавен огън. Останалите продукти са домашно производство. Домашно. Продължа, на село си гледате всичко. Имаме си, да. И през сесента си приготвям нарязани чушчици на съвсем дребничко, червени, зелени чушки, лук вътре, морковки настъргани и сол. И не слагам сол, слагам от тая подправка. Манжичката и чесън. Скелетки чесън изчистен. Тоест, това е подправка, която може да се слага и в други ястия. И може и в други манжи да се слага, да. И готова, да, да. Какви други животни гледате тук на село? Кокошчици, заечица, други животни. Има някои, които имат възможност. Нали, гледат овце, имат си козички. Обаче специално аз нямам. Самичка съм на село, децата са ми в града. И ги посрещаш с вкусни манжи? Да, да, обичат на баба корабийките, питките на баба. И аз обичам да готвя много. И... те са свикнали на моите манжи. Стара българска традиция. Да, да. Гъматки си отглеждаме. Тук сега сме насадили... насеяли разсъдите, гледаме ги сега и още малко, като поизрастат, ще почнем да бодем домат, лук, чесън сме наболи, картофи, всичко. На село е така. Няма... тук всичко се ражда? Еми, колко ми не е лошо, иска гледане, иска... децата си идват, помагат. И това е. С минималната пенсия не може да се... преживява. Вие сте една от участничките в фолклорната група Осъмски ритми. Да. От колко време участвате в състава? Разкажете ни за вашите впечатления, за колектива малко. Как се чувствате в групата? Имате, виждам, много награди. Много, да. Аз съм доволна. Просто идваме така за едно развлечение, за малко за отмора, за... и... много хубаво се прикарваме. Всички са приятни. Попейме си, повеселим се малко. Правим си репетиции, ходим по участие. И... винаги съм живяла. Тук съм си родена, тук съм мъж. И цял живот съм си тук. И ми харесва. Свикнала съм. И съм доволна от всичко. Да видим сега ястието. Трябва да побелее. Вече започва. Какво следва? Какво поставям? Сега поставям подправката си тук. Чесъница, морковки, чушчици, нарязане на дребничко. Слагам отгоре над месцето. Не го бъркам, нали? За да не загори. Не да не загори, така се задушава месцето, остава отдолу. Слагам лучица, нарязам на едро. Може и малки, съвсем малки главички лук, целички да се слагат. Колко лук, колко глави лук нарязам? Ами, ако са по-големи главите, 5-6 глави, ако са по-малки, повечко. Колкото е повече лука, е по-хубаво така да се покрие месцето. С лука слагаме сега
доматките отгоре и на чаша. Доматки. Нарязани на... Ние си ги приготвяме консерва още от есента в буркан. И слагаме 3-4 дафинови листа. Това е най-важното за манджичката. Те придават особен вкус. Да, да. Те... Само това ли е подправката? Подправката е бяло винци. Бяло винци наливаме на чашка пак с 200 грама. И наливаме водица да се покрият всички работи отгоре на булчица. Така го оставяме да си къкри. Оставяме да си къкри, може би час, час и нещо. То когато е по-младо зайчето и по-бързо ври. Без да разбъркваме, така си го оставяме. Яхнията с заешко месо вече къкри достатъчно време. Да видим какво следва сега. Готово е. Сега ще подбъркаме с 2 лъжици брашно и 1 лъжица червен пипер. С малко водичка го. За сгъстяване, да, да доби плътност сосчето. И да покъкри още 10 минутки и готово яденето. Лекичко да поври с пиперица и брашенцето и е готово. Добре, ще почакаме още малко, за да видим. Все малко и готово. Яхнията от заешко месо вече е готова. Нека да видим как изглежда. Готова е. Уха е много вкусна. Наистина е много хубавичка. На мен така ми изглежда. Ами това всъщност е от виното и от дафиновия лист. Много ви е вкусна. Хъпнете си и да ви е сладко. От сърце ви го желая. Уважаеми зрители, вземете ли си химикал и си запишете продуктите и грамажите. Опитайте, наистина е много вкусно. Папазеница. Необходими продукти. Заек 1 брой. Чесън 2 глави. Кромит лук 6 глави. Дафинов лист 5-6 листа. Бяло вино 1 чаша. Сос от домати или нарязан домат 1 чайна чаша. Моркови 1 брой. Чушки 1 брой червена и 1 брой зелена. Червен пипер 1 супена лъжица. Брашно 1 супена лъжица. Олио 200 мл. Сол на вкус. Уважаеми зрители на Фолклорна трапеза, домакините ни от село Асеновци вече ще ни приготвят и вкусния десерт. Да видим какъв ще бъде той и коя е неговата майсторка. Казвам се Митка Стефанова. Ще ви приготвя крем пита, се казва десерта. На първия етап само натрошавам курите и ги слагам в тъвата. Хубаво ги натрошавам. За първия етап необходими са 250 грама кури. Натрошавам ги в тъвата да са поизпръхнали малко. И след това слагам половин кутийка маргарин, 125 грама. Маргарина е така се слагва на всичките кури. Тъвата трябва да е суха, така? Да, да, суха тъвата. Нямам олио, няма нищо. Само маргарина се слага и се слага във фурната да се запече, да станат розови. В предварително загрята фурна? Да, да, предварително. На колко градуса? Аз на 300 градуса си
За колко време, да кажем? 10 минути, 15, най-много. То колко им трябва на курите сам да... А после има втори и трети етап на десерта. След като изтини, се прави крем. Млечен крем с жълтъците, брашно и мляко, прясно мляко и захар. И се прави млечен крем. И като изтинат курите, се излива отгоре върху курите, върху курите се излива крема. И като изтини крема, третия етап вече се разбиват белтъците с две лъжици пудра захар и се нанасят отгоре върху крема и се слага отгоре във фурната, белтъците да станат розови. И това е приготвянето на десерта. От кого си научила приготвянето на този десерт? Еми този десерт и на приятелка преди много години си прави честит дом и не почерпи с него и на мен ми хареса и си го правя винаги в къщи, гости, когато имам и децата, много го харесват и винаги си правя по две тави. И на кура 500 грама си я деля за две тави, винаги си го правя. Само с готови кури ли става? Да. Или може? Еми само с такива съм го правила. Аз не знам да точа. Не само той поколение, дето да знае да точи. И с готови кури. Какви други десерти правиш? Еми, правя си рула. Торта, месена спра, друга спра с карамелизирана захар. А кои ястия са твоята стихия? Основните или десертите? Ами, от всичките по-малко. И супички правя с децата, те много обичат винаги, когато си дойдат, винаги имам някаква супа. Тук е традиционна супа през зимата, куркудена от зелева чурба с свинско месце. Много я харесват и нея децата, тя си традиционна тук за този край. И други зеленчукови, пилешки, каквато. А от летните гозби? Нещо да ни кажеш по-интересно? Летните най-много чушки. Миш-маш, чушча на манджани, така я наричам. Може само с доматен сос, може с яйца и с сирени. Каквото има в градината? Да, каквото има. И супата, зеленчукова, всичко, зелен боб, грах, бъкла, картофи. Всичко слагам вътре. Каквото има в градината, на село си произвеждаме от всичкото. Помалко. Какви консерви за зимата приготвяш? Като сме почнали така в градината, каквото им и се приготвя, нека да кажем... И зелен боб в буркани, чушки печени, син домат пържен с чушки, смесен с оцет, с чесън. Пържен домата, чушките печени, редът са ред, чушки ред, син домат, други, само син домат, печен, тъй на малки парченца на купчета, пече са във фурната, после слага в оцет, захар и сол маринада, и после слага чесънче, слага са в бурканици, залива с маринадата, де е останала. Защото докато се пече едната тава, опечения стои в маринадата. Вада тост от маринадата, слагам другата тава вътре, стои докато другата се пече и после буркани, чесънче се слага, юрдийка, морковки. Каквото ядат децата, това приготвяме. Лютяничка, като готова манджа, домата се сварява и нарязани печени чушки. Ти от колко време си в групата? От кога пееш? Ами аз пея от 4-5 години, защото работя. Бях на работа в кметството, съм работила 34 години. И отначало те ме каниха, ама после кмета ми разреши да идвам
на репетициите. Сега вече съм пенсионерка, си идвам спокойно. Защо? Как се чувстваш в група? Еми, добре се чувствам. Помагаме си, който каквото може. Когато имате празници, някакви общи, как ги празнувате в групата? Еми, тук се събираме, поръчваме си ядени, музика. Сега и го слагам във урната. Каква е неговата цел? Да се разтопи и да го... Да, и да се запечат корите, да станат розови отгоре. И ги изваждам и после обясних, нали, кремчето ще направя. И най-накрая белтъците. Първи етап от приготвянето на десерта от нашите любезни домакини в село Асеновци вече е готов. Сега пристъпваме към следващия етап. Какво правим? Един литър мляко, половината го наливам в тенджерката. Половината го оставям. Сега в тенджерката ще сложа 10 лъжици захар. На млякото. А в останалото мляко ще сложа жълтъците от яйцата, а белтъците ще ги сложа в тоя съд, те ще бъдат за третия етап. Вече сме ги поставили в млякото. Какво в млякото сега слагаме 6 пълни свръх брашно. 6 лъжици. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И сега това ще го разбие, ще го прицеда с цетката и слагам млякото и като заври млякото и захарта, и сипвам тая смес, и като заври, я изливам и върху курите. И отново слагаме да се пече? Не, не се пече. Оставяме го да изтини и след това разбиваме белтъците с 2 лъжици пудра захар и ги нанасяме като изтини крема отгоре върху крема и го слагаме в урната отгоре, само отгоре, да станат розови. Това е десерт. Добре, да видим какво ще се получи. Ще видим.
когато се налее сместа, трябва непрекъснато да се бърка. Да, не за... пак залепва малко, ама нали, ако се остави, много ще загори и ще мирише на тъгорял. Колкото и да бъркаш, все малко залепва. Вече предстои най-важното. Да налеем и сместа към млякото. Заврялото мляко. Много жълти яйца. Ами защото са домашни. Сега ще бъркаме пак, докато заври то. Да. Трябва да се сгъсти. Да, стане кремче. А то, щом бъкне, значи се изгъстил вече. Често ли си го правите този десерт? Да, даже миналия ден правих пак една тава. По принцип правя по две. Защото и на кура по 250 грама, 500 грама. Едната им слагам, едната за вкъщи им пращам. Вече завря? Да, вече завря. Сега ще го нанесем върху изпечените кури и ще го ставим да изстине. Хубаво го растиламе върху курите. Хубаво го растиламе върху курите и да стане. Сега се остава да изстини. И през това време се разбиват белтъците и се нанасят върху крема отгоре. И се слага да се запече. Отгоре може да поръсим върху белтъците, ако искаме някакви ядки. Той вече си лично, който както обича. Специално аз не съм слагала. Вече пристъпваме към финалния етап от приготвянето на вкусния десерт. Последния етап. Белтъците се разбиват с две лъжици пудра захар. Разбиваме ги, за да станат на сняг. На сняг, да. Вече е гъсто, достатъчно. Се изглади. Сега го слагам във фурната. Само отгоре да е включена фурната и на дигнат решетката на фурната. Само отгоре да стане розово. На колко градуса? На 300, както си пича. Не сменям градусите. Само, че е включена само отгоре фурната. Ами добре, нека тогава да го запечем и да видим крайния резултат. Айде! Десерта крем-пита вече е готов, опечен, изглежда много добре. И сега остава да го отделим от тавата и да сложим в чиниика.
приключваме с представянето на десерта крем-пита. С какво може да си го хапнем? С каква напитка? То си е десерт. С безалкохолно. Някой може да обича и с свинци да си го хапне. Моя дядо предпочита свинци, може и с биричка, с което да е. Важното да е сладко. Да, но по-хубаво да изтини, даже да престои малко, че да поемат корит и крема. Благодарим много за интересната рецепта. След малко ще видите изписани на нашия екран продуктите, от които се приготвя. Крем-пита. Необходими продукти. Кори за баница 250 грама. Краве масло или маргарин 60-70 грама. Прясно краве мляко 1 литър. Захар 12 супени лъжици. Брашно 6 супени лъжици. Яйца 6 броя. Рецепти с рецепти и песни премина и този брой на фолклорна трапеза. Напомням, че днес излъчихме само част от всичко, което екипът ни засне в село Асеновци. Днес ви показахме рецептите на киселина, мазница, папазеница и за десерт крем-пита. Следващият път очаквайте да разберете как в Асеновци приготвят салата от коприва, бурания, яхния с яйца и корабийки. До следващата седмица, приятели!